Преди около по-малко от час господин Кандев ме изненада с заявлението си за прекратяване на правоотношението, но по собствена воля, без да има изложени мотиви. Разбира се, аз го питах съвсем ясно и директно, има ли такива мотиви. Той не изложи пред мен такива, изложи такива от изцяло личен характер, които не смятам, че трябва да споделям с вас. Но смятам нещо друго. Аз съм възпитан, че мъжете трябва да говорят директно, в очите и високо. И ако нещо трябваше да каже господин Кандев, трябваше да го каже в този разговор с мен, а не да четем постове в Фейсбук. Не мисля, че това е достойно, не мисля, че е правилно. Не само, че никой не ме е пречил. Знаете от първия ден, че той се ползваше с пълното ми доверие. Многократно съм го заявявал, още преди встъпването в поста. И в нито една секунда не е усещал нищо друго, освен подкрепа в работата си. Аз не мога да не приема оставка, заявена по желание на някой, който очевидно е мотивиран да го направи. Защо и как, знае той. Аз му пожелавам успех, включително в бъдещата политическа кариера, но когато в окото на бурята излезеш и оставиш хората си, за мен това не е много похвално като поведение. Не съм готов, нито аз, нито политическото ръководство с предложение за титуляр. Не сме обмислили този вариант, включително и сутринта проведохме оперативка с господин Кандев, всички в пълен състав. Нямаше никакви индикации за такова решение от негова страна. Законът ще бъде спазен, той предвижда това, което казахте и ще помислим, разбира се, така че да предложим фигура, която може успешно да се справи с тази задача.